Емилия Бонева, старши треньорът на испанките. Първо честито за доброто ви представене тук. Испанките... Благодаря ви. Испанките грабнаха второто място непосредствено след българките. Как постигнахте всичко това? Ами децата, които тази година се състезават, са ново попълнение в нашия отбор. Втора година, две години играят вече, но това е много малко, за да бъдат така на върха. Много сме се трудили, действително много работят, вече просто са в линията за участници в Олимпиадата и аз мисля, че особено една Талмодена Сид би могла да намери място в десетката на Олимпиадата и би било реално, ако тя бъде в десетката на Олимпиадата, защото всички останали състезателки са много рутинирани, много така вече своите емоции в играта превъзхождат със своята изразителност, със своята зрялост. Тя е още много млада, няма 16 години още и смятам, че има много голямо бъдеще пред нея. Вие сте изключително тачен треньор в художествената гимнастика и най-вече в Испания, там където работите. Разбрах, че сте получили и награда лично от краля на Испания. Разкажете няколко думи за тази награда. Ами тази е за първи път в Испания. Кралят раздаде, откакто е 15 години, той е крал на Испания, за такива заслуги в спорта. Така че между заслужилите бях и аз заради дългогодишната ми дейност, дългогодишните резултати в художествената гимнастика, заради олимпийския медал, заради многото медали от световни европейски първенства. Аз много се радвам, че можах да получа. Тя е сребърен медал за спортни заслуги, лично от краля Хуан Карлос. И това е една от най-големите спортни награди. Разбира се, най-голямата е златния медал. Аз имам сребърен. Вече няколко пъти стана дума за младите надежди в националния ни отбор. Една от тях е Ангелина Йовчева. Ето я. Особен интерес наблюдавахме съчетанията на белгийките, защото там личи почерка на друга голяма звезда народната ни художествена гимнастика от близкото минало. От 4 години треньор в Белгия е Бянка Панова.
звездата на българската художествена гимнастика и на международния подиум от близкото минало. Зрителите те помнят, Бианке. Щастлива ли си от този факт? Може би това е най-голямото признание, което остава след състезателната кариера. Сега си треньор в Белгия. Разкажи няколко думи за работата ти там. Няма нищо ново. От 4 години работя като треньор на клуб и като национален треньор на фламандската част на Белгия, тъй като Белгия е разделена на френска и на фламандска част. Аз работя в северната част. Всичко е нормално, имам много хубави деца за бъдеще. Надявам се да направим нещо и за Белгия. Сега си на турнира Жулиета Шишманова на международния турнир с твои състезателки. Какво ще кажеш, променили ли са се нещата от преди това? Ти си участвала в този турнир и като гимнастичка от българския национален отбор. Участвала съм 4 години на този турнир и може би 2 или 3 пъти, не си спомням точно, съм победителка в турнира. Винаги ми е било приятно да се върна в България, винаги ми е приятно да доведа мои белгийски състезателки тук. Никога не пропускам възможност да дойда на състезание, организирано в България. А що се отнася до промените или не, както всичко в света, всичко се променя, всичко върви напред. Надявам се България да има добро бъдеще. А променили ли са се нещата според тебе в българската художествена гимнастика? Ами състезанието току-що започна. Аз нямах възможност пряко да наблюдавам нито една българска гимнастичка, но както винаги до сега, България си остава водеща сила. Надявам се и за бъдеще да е така. Знам колко е трудно, зная какви усилия са необходими във всяко едно отношение, защото гимнастиката не е само да се затвориш в залата и да работиш 16 часа. Трябва да организират много финансови, организационни, технически проблеми и така нататък. Затова много хора трябва да вложат усилия и труд и време. Насякъде е трудно. Пожелавам успех на всеки. Мислиш ли за бъдеще да се върнеш на българския подиум като треньор на български гимнастички? Ако ме поканят, с удоволствие. Благодаря ти. Българският ансамбъл жени е също с надежди за олимпийска титла. Петте грации изиграха съчетанието с топки ленти в заключителната шоу програма на турнира. За съжаление, те нямаха конкуренти в зала Универсиада, но те първо ще трябва да се докажат за този сезон на международния подиум и най-вече на олимпийските игри. За Атланта обаче на всички вече е ясно, че там българският кос номер едно си остава трикратната ни световна шампионка Мария Петрова.
Всичките български погледи се насочили към теб, към една евентуална носителка на олимпийска титла, защото до този момент българската художествена гимнастика липсва единствено олимпийското злато. Как се чувстваш от тази отговорност? Не е ли прекалено голяма за нежните ти плещи? Винаги съм мислила и сега се чувствам доста по-различно. Дори всяко обикновено състезание вече за мен е голямо състезание, защото друго е, когато си дебютант, никой не те познава, никой не очаква много от тебе, нали? Ако играеш добре, е страхотно, ако играеш зле, нали, не се забелязва толкова, докато при мен нещата са доста по-различни и винаги трябва да съм на ниво. Но специално за Олимпиадата не се затормозявам още от сега. Смятам, че първо трябва да съм здрава, да нямам травми, след това, ако е дал Господ. Състезателките, класирали се от първо до осмо място, получават уреди от фирма Сикасио. Класиралите се на първо, второ и трето място. За да докаже истинските си стойности, Мария Петрова ще трябва да се наложи пред международните съдии на супер престижния турнир в Курбе-Есон, Франция и още повече на световното в Будапеща, непосредствено преди Олимпиадата в Атланта. В унгарската столица, съгласно новия регламент, Мария ще изиграе само две съчетания на топка и бухалки. Иначе взе универсиада, примата на грациите, бе първа в многобоя и взе златото на топка, въже и лента. Втора в многобоя остана Стела Салпатийска, тя и Диана Попова си поделиха първото място на бухалки. А ценителите на ефирния спорт се наслаждаваха и на заключителната част от турнира. Акробатика и рок-н-рол допълваха настроението. Така завърши и нашето посещение в царството на грациите. Към почетната стълбичка, дано все пак красотата на грациите в художествената гимнастика е допринесла за доброто ви настроение. Приятна вечер и останете с програмата на Нова телевизия.